Видя ли фонд с 0% такса управление, бягам. Ще ти обясня защо. Само в 50 секунди ще разбереш къде е уловката. Първо, няма безплатен обяд. Никога. Ако ти не плащаш такса, някой друг я плаща. Ето как работи номерът. Фондът, който рекламира 0% такса, инвестира в друг фонд. А вторият фонд има такса управление. И тя се взима директно от твоите пари. На хартия 0%. В реалността не точно. А ти мислиш, че спестяваш такса, но фонд А я плаща на фонд Б. Откъде идват парите, които плаща фонд А? От доходността ти, от възвръщаемостта ти, от печалбата ти. Така че 0% такса поне винаги значи плащаш, ама просто не там, където гледаш. Чети дребния шрифт. Особено ако обещават нещо безплатно. Последвай ме за още финансови истини без глупости.